Днеска е 15 май. Напуснахме Португалия. Наистина едно прекрасно място, прекрасна държава. Малко позната държава в България. Хората предпочитат да ходят в най-различни далечни дестинации, но само повярвайте, въпрос на суета и на мода. Иначе Португалия наистина е великолепна. Това, което успяхме да видим, да заснемем, това е една изключително уредена държава, не напразно на пето място по сигурност и спокойствие в света. Великолепна храна. Не мога да кажа, че хората са навсякъде френдли, приятни и весели, но пък помагат винаги и може да не е много от сърце, но се усмихват. Развита държава, навсякъде има магистрали, добри пътища, добре уредена към всичко, включително и към социалната си страна, изключително ефтина, може би една от най-ефтините в Европа. Много неща са значително по-ефтини от България, да ни говорят за една също не толкова скъпна страна, като Испания. Днеска е слънчево, на 50 км сме от Севиля и винаги, когато минаваш край Севиля, вече се чувстват задръстванията, независимо че сме на 50 км, но няма друг път, тъй като ние отиваме към Тарифа, това е най-южната точка на Европа. Не напразно отиваме там, тъй като нашето намерение е да посетим Мароко с еднодневна екскурзия с кораб. Да видим, обещали са ни камили. Не, че аз не приличам на Камила понякога, но друга да виж на живо. Така че днес е 15 май, ние напуснахме Португалия и сега пътуваме към Тарифа. Това беше великолепно познание, въпреки че ние сме за четвърти път в Португалия, но сме били само на юг. А сега от Порто до Уляо, един от най-южните градове на Португалия. Пътят е магистрален и най-важното, че има удобни бензиностанции, където може вкусно да се нахраниш, или пък места за отдих, за почивка, уредени държави. Така че следващото ни включване ще бъде от Тарифа, дай Боже. И така, с много настроение, ние пътуваме към Тарифа, град в провинция Кадис, Андалусия. Това е мястото, където се срещат Атлантическия океан и Средиземно море. Арея Аутокараванас се намира в близост до центъра на Тарифа. Цената за престой е 8 евро за нощувка, но не се предлага електрически ток, а изхвърлянето на вода и отпадъци е възможно само в определени часове. Преценихме, че не е достатъчно сигурно и затова се отправихме до първия най-близко разположен къмпинг – Рио Яра. Къмпинга се намира на 3 км от Тарифа в природен парк и работи целогодишно. От този къмпинг се разкрива прекрасна гледка към Африка. Този къмпинг е много добре уреден. Има бар-ресторант, малък хранителен магазин, добри и чисти сервизни помещения и всичко необходимо за един приятен престой.
Тарифа е най-южната точка на континентална Европа. Това е мястото, където Европа почти целува Африка. Закътано на малък полуостров в най-южната част на Испания, оградено от планини, океан и море, това градче е идеално за престой от 2-3 дни. Тарифа е разположена в най-тясната част на Гибралтарския проток. От другата страна, само на 14 км, се намира Мароко. Пътуването с ферибот до Танжер отнема около 40 минути. Заради местоположението си, Тарифа е едно от най-ветровитите места в Европа и този факт, заедно с топлото време и прекрасните плажове, са направили града популярно място за кайт и уиндсърф на Стария континент. Градът носи името на Тариф ибн Малик, пълководец, участвал в превземането на Испания от арабите. Присъствието им няколко века в Андалусия е намерило отражение в архитектурата на града, атмосферата и, разбира се, и храната. В близост до пристанището се намира крепостта Кузман ел Буено, построена от маврите през 10 век. Като всеки град с история, и тук има очарователна средновековна част с тесни улички, стари сгради, магазинчета, кафенета и малки площадчета. Замъкът Санта Каталина всъщност не е замък, а е наблюдателна кула, построена през 1931 година. В периода от 1975 до 2000 година се превръща в контролен център за корабоплаване в Гибралтарския проход, но днес е затворена за обществеността. За да удължим магията на Тарифа още малко, се настаняваме удобно в ресторант Ел Чирингито или барът на плажа, с панорама, хубаво вино и морска храна. Това е един перфектен завършек на деня. Много от посетителите на Тарифа се възползват от възможността да посетят Мароко за един ден. Това ще направим и ние. Резервирахме си екскурзия с екскурзовод в група и се отправяме с ферибот към една друга култура.
Напускаме пристанището на Тарифа и минаваме покрай Исла де лас Паломас, островът на гълъбите. Именно тук се намира Пунта де Тарифа или официално най-южната точка на континента. Това островче е свързано с града с къс мост, който условно разделя Средиземно море от Атлантическия океан. За еднодневната ни екскурзия до Мароко не беше необходима виза. Проверката на документите се извърши на самия ферибот, като всички формалности бяха уредени от туристическата агенция. Единствено трябваше да попълним 2 бланки, една за вход и една за изход от кралство Мароко. Танжер далеч не е най-емблематичният марокански град, но все пак може да се усети атмосферата, характерна за тази страна. La hora local aquí es 1 hora menos que Europa. Please to the left, this is the Wool Fortification, the old town. We call it the Casbah and the Medina, where we're going to have our lunch and walking tours. Aquí a la izquierda está la muralla fortificada, la parte vieja, que se llama la Casbah y la Medina, donde vamos a almorzar y la visita caminando. First, we're going to do the countryside. We go to the residence area, to the Mandal and the Sultan Palace, and then we go to the Cap Patel, where they meet the two seas together. След като бяхме посрещнати от нашия гид, ни заведоха на панорамна разходка из новата част на града. Високо над морето, по склоновете са разположени разкошни вили. Някои от тях са имали именити собственици, а и до днес има резиденции на кралски особи. Продължаваме нашата екскурзия към Нос Спартел. Той се намира на около 14 км западно от Танжер. Това място се счита за специално, защото се свързва с условното разделяне на Средиземно море от Атлантическия океан. Няколко снимки и ни подканват настоятелно да продължим екскурзията. След срещата ни с камилите се отправяме към пещерата на Херкулес. Съществува легенда за Херкулес и Гибралтарския проход. Гръцката митология разказва за 12 задачи, които били поставени на Херкулес. Една от тях била да се преведе добитъка на Герион от запад до Евристей. Пътят му минавал през Атласките планини, но вместо да ги изкачи, с огромната си сила той ги разделил, свързвайки по този начин Атлантическия океан със Средиземно море. Двата стълба, образували се при разделянето, били наречени стълбовете на Херкулес. Единия в Мароко, а другия в Гибралтар.
В пещерата митичният герой си почивал, след като изпълнил всичките 12 задачи. Танжер е смесица от арабска, испанска, португалска и френска култура. С наближаването на времето за обяд ни заведоха в местен ресторант, за да опитаме автентична традиционна кухня. И в типичен марокански стил интериора на ресторанта е много цветен, обядът включваше супа харира, кускус с зеленчуци, пилешки шишчета и за финал ментов чай с сладки бисквитки. Не бяхме впечатлени от храната, мястото беше повече туристическо, отколкото автентично, но атмосферата беше приятна, разведрена от музикантите в традиционни арабски ритми. Минаваме през Медината на града. Така се нарича старата историческа част на Танжер. Вървим бързо из тесните улички, като нашия водач странно бързаше да ни заведе на места, в които обикновено водят туристите, за да пазаруват определени неща. Едва успяхме да си купим магнити, без да изостанем от групата и да се изгубим в тесните улички. Синагогата на Хон се намира в квартал Бени Иддер и днес е превърната в музей. Това е минарето на джамията на площад Айсава в Медината, стария град на Танжер.
Посетихме и аптека, където предлагат мароканско арганово масло и различни продукти за коса, кожа и лечение, произведени от него. Welcome, take a picture. Hello. Here in Hebrew and Arabic. Morocco, we have our own culture for this cuisine. We have special spice. We call it Morocco Ras Hanout. It is a mixture of 35 spices. We have a machine with two colors. They make colors like different colors. We have another machine with dark. You can use it like a beach towel. You have different colors. И така, нашият еднодневен престой в Танжер е към своя край. Препускаме отново през Медината, естествените улички и шумните и претъпкани пазари. Излизаме на голям площад пред пристанището на Танжер и се отправяме обратно към ферибота за Тарифа. Не успяхме да видим много места в този град, определен от пътешествениците като врата към Африка. Но беше интересен ден. Толкова близо до Европа, а попадаш в един различен свят с друга култура, архитектура и обичаи. Но определено си заслужаваш. На следващия ден продължаваме към Алмерия.